Добър вечер, уважаеми зрители на Диема Спорт. Изминалите няколко дни ни предложиха не чак толкова много попадения в FBET Лига, затова пък ние си имаме втора лига, която да ни държи винаги под напрежение, с интересни мачове, а пък и за това е обзора на кръга, за да погледнем какво се е случило през изминалите няколко дни във втория ни ешелон. Ето какво ни очаква. Измина пореден кръг във втора лига, този път под страховитото 13-то число, но донесе ли със себе си лош късмет на суеверните? Какво се случи в директния спор за първо място между Монтана и Пирин? Само един домакин запази своята крепост непробиваема, докато три от гостите в завъртането взеха своето навън. Цели 5 равенства от 10 мача отново доказаха колко равностойно и интересно е второто ни ниво. Как всички тези резултати промениха таблицата, кои бяха щастливи и кои разочаровани? Разбираме сега, това е обзорът на кръга във втора лига. Предстоят да обсъдим. Доста интересни неща сме ви приготвили заедно с редактор Никола Крънчев, така че без да губим повече време, ще погледнем само след малко за края на една серия, която продължи повече от 2 години. Тя бе в Дупница, но за това само след малко. Ние пък ще започнем с мача, който имахте възможност да гледате на живо в ефира на Диема Спорт. Домакинство на Монтана срещу лидера Пирин. Още първия срещу втория, като лидерите от Благоевград имаха възможност да затвърдят това свое водачество. Монтана обаче е показал, че може да играе много успешно не само на своя стадион, а и под ръководството на Танчо Калпаков от началото на сезона. Монтана влиза в една доста интересна, доста трудна серия, която именно започна с двубой срещу Орлетата, а ето какво се случи на въпросния матч. Николай Бодуров, въпреки своите 38 години, продължава да бъде футболист с изключителна класа, а сега именно пък той с тези си действия предизвика дуспа в полза на Монтана. Ето го тук, това изритване на Георги Вълчев. И след това много разсеяни действия на Николай Бодуров. В този момент може да бъде един от решаващите в двубоя. Засилва се Димитър Буров, удари. Безпогрешно изпълнение. 1-0 в полза на Монтана в 19-та минута. След точно изпълнение на дуспа от Димитър Буров. Красимир Костов избра грешния ъгъл, скочи в ляво. Опит на Костадин Илиев да изненада от далечна дистанция Красимир Костов. Неточно изпълнение, но пък и това е един от начините. Нападението на Монтана продължава. Буров. Буров, той е силен на крак, затова се отказва от удара, но след това последва такъв от страна на Уилфред Кулаку. Това бе опасно. По-активният отбор, отборът, който търси повече голът, продължава да бъдат домакините. Добри действия на Галин Минков, който се интрира в наказателното поле. Станислав Костов не успя да... Красимир Костов не успя да лови топката. Крайна сметка и тази критична ситуация с наказателното поле на Пирин отминава. Веднъж добрите действия на Галин Минков. След това Красимир Костов е максимално затруднен, тъй като топката премина между краката на двама футболисти, и Лазар Боянов, и Филип Ежике. Пасите към Илия Русинов, той получи топката в наказателното поле. Остро центриране, какъв пропуск. Тук интригата в двубоя може да приключи. Бъркване там, удари и гол! 1-1. Ето как Пири стига до равенството. Още веднъж повторение на цялостната ситуация. Можем да отбележим първа грешка в отбраната на Монтана и тя мигновено бе наказана.
Заслужава, не заслужава равенството. Е факт. Така до последно искахме да победим. Вложиха така доста усилия момчета, да не трябва да се омаловажават силите, които върлиха през целите 90 минути. Не можахме за жалост да се поздравим с победа. Трудно се говори след такива матчове. Мисля, че бяхме отбора, който създаде повече чисти положения и сме отбора повече, който заслужава победата, но не винаги това, което е на терена, е в израз като резултат за победата. И след като е завършил матча Хикс. На матча опитахме различни варианти. Вече като си догонваш в резултата, пробваш и поемаш някои рискове, нали, опасно за контратаки, но накрая не се получи. Но като цяло не бих казал, че се получи добър матч, нервен матч. С постоянно лежане, така се разви двубоя. Вече не знам кой е критерия за Дуспе. Да, има игра с ръка, но предишния кръг или по-предишния имах разговор с съдия да кажат кое се счита за игра с ръка, като опасно и да се свири Дуспа. Ако паса е посока към вратата, тогава се свири от Дуспа. Сега тя тупка, нали, не се вижда. И за мен при такива ситуации, нали, те трябва да взимат решение, но това не е удар по посока на вратата или пас по посока към вратата, за да се счита за игра с ръка. И след, може да се каже, че мач без положение на практика. И закономерно си равенството си беше закономерно за този двубой, определено. Сега, ако не беше паднала, нали, тази Дуспа, малко след Дуспата ние се смутихме известно време и така не търсихме, не искахме да играем, нали, просто се криехме по терена. Но радващото в крайна сметка е, че хубавото е, че достигнахме до равенство. В крайна сметка не загубихме мача, не давахме възможност на Мутане да ни доближи. Много пропуски, които изядоха главата на Монтана. Със сигурност, ако трите точки бяха останали в северозападната част на България, щеше да стане на върха много интересно. Но пък водени от Танчо Капаков тим продължава да диша плътно във врата на Пирин. Така че със сигурност от тук на там ще бъде много, много интересно в борбата за първите две позиции, които дават право на директна промоция в елита. Александър Дюгеров със своето попадение късно в този двубой донесе точката на Орлетата. Със сигурност този гол е бил изключително ключов, с голяма стойност за Пирин. Една загуба в Монтана щеше да бъде малко по-сложна и да усложни ситуацията в лагера на отбора от Благоевград, но все пак той като герой застана пред нашата камера и сподели доста интересно мнение за хода на битката за промоции. Разбира се, той как се чувства в лагера на Орлетата след вече толкова много изиграни двубой. И двамата треньора общо се обединиха около това, че матчът не е бил особено привлекателен. Защо така се получи? Съгласен съм. За мен е реално погледнато беше много слаб матч. За съжаление, беше и телевизионен. Първия се среща срещу втория. Очакваше се реално битка, но мислех, че и двата отбора се представят доста по-добре. Но залога не беше малък, така че на оглед на показаното, според мен, равният резултат е справедлив. Като опит, като характери в вашия отбор има много фигури, ти си един от тези хора. Това ли помогна в крайна сметка, дори когато нещата не се получават, да не си тръгнете с загуба? Пак съм реалист, мога да кажа, че не играхме добре. Пак също ще повторя. Единствено мога да кажа, че това беше и малко доза късмет. Естествено, последните 5 минути така се опитахме с изритани топки и късмета просто беше с нас днес накрая. В психологически план колко важно бе да не загубите днес след случилото се в миналия кръг и въобще как протече подготовката за матча? След загубата с ЦСКА 1948 беше доста болезнена за нас и така това ни малко разтърси на фона на предишните резултати и така нямахме и загуба. Абсолютно тази загуба е срамна за нас и ние абсолютно я приемаме и ще се опитам абсолютно да дадем всичко от себе си да се отсрамим от тази загуба. Така че днес не мисля, че го направихме, но да кажем, това е стъпката и за нас беше доста важна точка, защото реално оставихме на същата точка в актив срещу Монтана. Имате опитни футболисти в състава, но имате и млади. Те търсят ли ви за съвети? Абсолютно. На всяка една тренировка, всеки един матч се опитваме да им подсказваме, защото те първо влизат на зеления килим и така надявам се с нашия опит, който
ти спомена, че не е малък, имаме и доста опитни футболисти. Така че надявам се с резултатите и с идването на добрите резултати отново, с самочувствието, което ще придобият, така да израстват нагоре и да имат успехи. Потенциалът, който виждаш на Пирин, смяташ ли, че ще е достатъчен да задържите това първо място и да се завърнете? На фона на реално отстрани погледнато, за мен ние сме най-добри отбор във втора лига. Показваме го, на първо място сме. Естествено, имаме и слаби резултати, и слаби представяне в мачовете, но пък за мен тази точка е една от, както се казва, шампионска точка. Може да не играеш добре, но когато спечелиш, изкопчиш нещо от мача, така печелят и големите отбори. Иво Тренчев каза преди малко, че през зимата, когато може да се направи подготовка и да се вземат футболисти на позиции, на които има нужда от подсилване, Пирин може да стане още по-добър. Така ли ще бъде и според теб? Абсолютно. Това си е такъв нормален процес, който на всеки 6 месеца има промени. Дадени футболисти си тръгват, други идват. Надявам се наистина така с зимата, която е все още далеч, така че не трябва толкова да мислиме, но това си е тема на ръководството, която трябва да се обсъждат, така че те преценяват от кой имаш нужда, от кой искат да се разделят, така че нашата работа е до декември месец да си изиграме мачовете на ниво. Нещо, което не е толкова далече, матч с Левски с оглед и на твоето минало, мислиш ли си вече за него? Абсолютно. За нас така купата е един бонус и място, което може да се покажат и ето точно както си говорихме, това е този матч е, както се казва, и за младите, които с нашия опит, с младите, които така да се покажат на сцената. Защо не и да ги отстраним. Ти самият в личен план успяваш ли да балансираш, защото вече си и треньор в школа, която ти сам създаде и с отговорностите на терена също така? Абсолютно и съм изключително щастлив. Това ми носи огромно щастие и едното не ми пречи на другото, така че докато имам възможност ще си играя в футбол и така децата ме зареждат с много положителна енергия, така че съм щастлив. Сега като треньор, макар и на подрастващите, променя ли се перспективата въобще от която гледаш на футбол, тъй като сега си бил в ролята на футболист? Абсолютно. Има огромна разлика и виждам какво мога да дам на тези деца, които да ги промени като характери, защото в днешно време няма какво да се залъгваме. Изцяло са телефони и така няма я тази страст, която е била при нас, когато сме излизали да играем по цял ден вкъщи, навън. Така че моята цел е да накарам тези деца да изгарят от желание, да нямат търпение да дойдат на тренировка. Доста интересно мнение, което сподели Александър Дюгеров пред Ангел Плещо за много теми, които са свързани с отбора на Пирин. Ясно е, че в Благоевград са събрани може би най-добрите индивидуалности за втора лига. Там целта е една, именно промоция в ФБТ лига и то най-вероятно от първата позиция, но виждаме, че и в Пирин се наблюдават някои колебливи двубои, като онзи с ЦСКА 1948, така че всичко е възможно до края на сезона, а пък в Благоевград предстои един истински празник за Купата на България. Там ще гостува отбора на Левски, Монтана пък ще срещне състава на Славия. Продължаваме с втория двубой, който се изигра в програмата на кръга в втора лига. Янтра посрещна дублиращи отбор на Лудогорец. Още един доста интересен матч, където пък Янтра като че ли без задължен да спечели, за да започне отново да трупа точки. Янтра сложи край на серията от три поредни домакински матча без успех във втора професионална лига. В среща от 13-я кръг на първенството ковачите се наложиха на дублиращия отбор на Лудогорец, за когото пък това беше първа загуба навън от началото на сезона. Преди началото на срещата възпоменателна фланелка с номер 100 получи бранителят Константин Иванов, който вече има трицифрен брой срещи с екипа на Габровци в професионалния футбол. Мартин Тошев можеше да отбележи още в 15-та минута. Нападателят засече от воле центриране на Тони Иванов от дясно, но Дамян Христов изби. Гостите отговориха със слаб и неточен удар на Николай Николов покрай вратата на Борис Груев. Отново Тошев в 30-та минута стреля от дистанция, но право в ръцете на Христов. При третия си опит деветката на Янтра не сбърка и изведе отбора си напред в резултата. Тошев оползотвори центриране от фланга на Бождар Томовски и измъкна се между централните бранители на гостите и с глава преодоля Христо за 1-0.
В 43-та минута Айван Ангелов извоюва прах свободен удар на 4-5 метра пред наказателното поле на Лудогорец 2. Техничният футболист се нагърби с изпълнението и покачи на 2-0. След почивката Захари Сираков промени схемата на игра за тима от Разград, но на терена статуквото се запази и Антър продължи да доминира. В няколко развити атаки липсваше точния завършващ удар, за да се покачи резултата на класически, а удар на Мартин Ганчев пък беше отразен от Христо. Гостите подложиха на изпитание Борис Груев в 75-та минута с изстрел от прах свободен удар, но стражът на Янтра внимаваше и изби топката, насочена под напрешната града. 8 минути преди края на редовното време Янтра остана с човек по-малко на терена заради изпросен директен червен картон от Христо Митев. Левият бек на Янтра удари без топка Николай Николов. Малко след това орлите бяха близо до това да върнат един гол. Александър Маринов нанесе удар с глава от 6-7 метра, но топката се отби в страничната града на Габровската врата. Росен Иванов също пропусна добра възможност да върне гостите в матча. Янтар Габрово, Лудогорец 2, 2-0. Доволен съм от победата първо. Доволен съм от начина, по който тя беше постигната. Не знам за кой път ще кажа, че Янтар Габрово според мен игра един от най-добрите, най-добрия футбол, може би, в Б група. Не искам да, нали, чак толкова нещо да хваля някой, но фактите говорят. Създаваме изключително ново положение. Тук на нашия стадион имаме сигурно вече около 100-200 ситуации създадени за гол. Прекрасен контрол в флангови атаки, хубави голове вкараме и мога да твърдя, че нашия отбор наистина играе добър футбол. За съжаление, в много от мачовете, в които тотално смачкахме противниците, ние не можехме да спечелим. И това нещо страшно много ни тежеше. Поне за сега така не, като воденичен камък ни падна от врата тази победа, която от плещите, която постигнахме, беше изключително важна. И естествено, че съм доволен и от трите точки, и от начина, по който беше постигнат. Тя срещу един много добър отбор. Не се получи нашата игра, която искахме. Допускаме всеки матч елементарни голове, грешки, но аз казах, много млади състезатели имаме и нормално е да бъркат, но за съжаление сега няколко матча така страдаме от тези грешки и страдаме от точки. Поне от обиграването на отбора на чуж терен на също така здрав отбор, поне от това доволен ли сте? Няма как да съм доволен като губиме. Има какво да се желая. Аз казах, те са млади състезатели, но и искаме още повече желание, повече агресия и повече да играем в футбол, за да няма притеснение, защото се видя, че и първото по време имаме прибързани решения, вземаме, които просто никой не ни пречи, бъркаме елементарни топки. Така че това трябва да, с времето да го израснат тези млади състезатели. Мартин Тошев продължава да бъде изключителният големия лидер за Янтра с ново попадение, което добави и пореден гол в голмайсторската класация. Янтра записа победа срещу труден съперник, какъвто е Лудогорец 2. Там пък обаче нещата излязох от правилния коловоз. Пети пореден матч без победа за втория тим на разградчани. Поглеждаме към първото нулево равенство в кръга. То бе в Перник и може би неочаквано, тъй като Миньор трябваше да гони задължителна победа срещу аутсайдера в групата Несебър. Тази победа обаче се изплъзна от ръцете на перничани. Миньор и Несебър изиграха матч, който трудно ще се запомни с особени футболни достоинства. Нулевият резултат олицетворява най-точно показаното на терена, което в крайна сметка донесе само по точка в актива на двата състава. След скучни първи около 20 минути удар на Калоян Йосифов от фаул профуча опасно близо до градата на Пламен Пепеляшев. Секунди след това домакините имаха претенции за опасна игра на Николай Костов в наказателното поле, след която обаче реферът Георги Стоянов замълча. В 18-та минута централният нападател на гостите Никола Гелин получи пас от фланга, но не уцели вратата, а Димитър Стоименов би високо фаул при добра атака на жълточерните. Второто полувреме започна с опасен удар на халфа на гостите Никола Гавов, който бе избит в корнер от Даниел Леонтиев. Секунди по-късно решаваш шпагат на Павлин Челиков блокира шута на Кристиян Парашкевов, а домакините имаха шанс при свободен удар, но с глава Челиков би фаулт. В 65-та минута отново Челиков имаше главната роля, но пред собствената си врата. С отлична намеса той спаси шута на Гелин, който изглеждаше като голов. Томас Добрев разочарова с неточно изпълнение, а от дистанция и Йордан Йорданов не създаде главоболие на Пепеляшев. Стражът обаче се намеси при мощен шут на Йосифов и изби в корнер, а резервата Марио Георгиев с глава насочи топката добре, но в крайна сметка отново тя излезе в аут.
В самия край на двубоя феновете на Миньор отново поискаха дуспа за единоборство в наказателното поле, което съдията Стоянов отново сметна за чисто. И нулите останаха непокътнати. Равностоен матч, повече единоборство имаше. Така радващо, че нашите момчета така бяха в този матч по-агресивни, нали, в тези единоборства, и спечелихме повечето и така се раздаваха на терена. Имахме си нашите ситуации, три чисто ситуации изтървахме в матча, нали, първото по време едно, второто две. И така мисля, че ако бяхме вкарали едно от положенията си, нали, щяхме да се поздравим с победата, но беше трудно. Сега отбора на Миньор така игра с достоинство, но мисля, че за мен изтървахме три точки. Поредица от матчове вече сме потърпевши. Предполагам, че не е целенасочено, просто грешките, които се допускат в ключови ситуации, то в поредица от мачове са винаги в наш минус. Трудно мога да говоря по проста причина, че наистина тия грешки ни косваха доста точки от гледна точка на съдийство. Иначе, чисто игрово, като желание съм доволен от момчетата. Нещо, което ни стигне малко повече креативно за предни позиции. Създадохме и доста така суматохи пред вратата. Може би и лошия терен попречи така да доминираме още повече на терена. Иначе мисля, че през целия матч се опитвахме да бъдем водещия отбор. Опитвахме се да доминираме чисто игрово. По-голямата част от матча премина в противниковата половина. Доста често става така, когато два отбора отчаяно се нуждаят от точки, за да подобрят позицията си в класирането, то тогава идва равенството и в крайна сметка и двата тима не са доволни от него. Поглеждаме обаче към един двубой, който се игра в покрайнините на София, в Бистрица. Там Георги Челиков отново с неговия Дунав пристигна в столицата, за да търси победата срещу ЦСКА 1948-2 и я постигна. Срещата обаче ще се запомни с поредното добро представяне на Павле Тарашкова. Дунав победи дублиращия отбор на ЦСКА 1948 с 2 на 1 в среща от 13-я кръг на втора лига. Победата на русенци сложи край на серията от 6 поредни успеха на водени от Иван Иванов тим. Двобоят в Бистрица започна равностойно, като Дунав бе малко по-агресивният отбор в началото, но това не доведе до сериозни опасности пред Алекс Божев. В 27-та минута главният съдия Кристина Георгиева отсъди пряк свободен удар за домакините, а при неговото изпълнение Марто Бойчев прати топката на сантиметри над вратата. След половин час игра отново младият талант можеше да открие резултата, но този път оцели гредата с удар от границата на наказателното поле. Страничният стълб отново бе помощник за драконите малко преди почивката, когато Кристиян Величков бе изведен от Бойчев, но резултатът отново не бе открит. Противно на показаното през първата част, Дунав нанесе първият удар в 47-та минута. Денислав Минчев бе оставен сам в наказателното поле и с глава прати топката във вратата на Божев за 1-0. Минута по-късно гостите имаха сериозни претенции за дуспа за нарушение срещу Минчев, но сигнал от Кристина Георгиева нямаше. В 56-та минута домакините изравниха. Най-добрият за червените, Марто Бойчев, получи топката в наказателното поле и с много точен удар вкара за 1-1. Драконите обаче отново успяха да стигнат до попадение във вратата на ЦСКА 1948. В 83-та минута след корнер Божев увисна и Джан Хасан с глава оформи крайното 2-1 за Дунав. След този успех отборът на Георги Челиков заема 8-то място в класирането с актив от 19 точки, докато червените са на 9-то място със същият актив. Личи си вече почерка на Георги Челиков, начало на Дунав, все по-добри резултати, по-добри представяния, чисто игрово започва да правят драконите и бившият нападател няма как да няма роля за този възход. Иначе още един силен матч от ЦСКА 1948-2 този път, обаче и пропуските, и
някои други дребни детайли просто лишиха отбора на Иван Иванов, поне от точката в тази среща. Време да погледнем и върху другото нулево равенство, което се получи в този кръг. Локомотив Горна Оряховица се изправи срещу отбора на Ловеч. Срещата завърши без попадения, а пък минути преди началото на днешното предаване стана ясно, че Локомотив Горна Оряховица остава без своя треньор, но за това след малко. Първо, нека да видим репортаж от двобоя. Локомотив Горна Оряховица записа 6-ти мач без победа срещу отбора на Ловеч пред собствена публика. Срещата изобилстваше от единоборство и почти никакъв футбол. Три минути след началото на играта, железничарите имаха претенции за игра с ръка на защитник в наказателното поле на гостите. Според реферът доспаняваше. Ловчен ли разчитаха на контракции? Юсейн Касов направи индивидуален пробив и загуби единоборството с вратаря на Локомотив. Домакините стигнаха, може би, до най-чистото си положение в матча. Статично положение в 17-та минута. Ивайло Неделчев обаче спаси вратата си след удар на Кристиян Дечев. 6 минути по-късно отново Дечев сътвори опасна ситуация, но стреля в страни. В самият край на полувремето гостите стигнаха до удар към вратата. Евгений Игнатов стреля от воле над напрешната града. Втората част започна с активности от страна на играчите на Ловеч. Още в първата минута след подновяването на играта Геннадий Ганев извади сигурен гол след статично положение за гостите. Последва 20 минути скука на стадион Локомотив. И ситуацията, която последва, беше отново за играчите на Христо Арангелов. Далечен удар, този път не в очертанията на вратата. Локомотив опита да върне топката в свое владение. Тук, в 70-та минута, Иван Аврамов направи самостоятелен пробив, но последвалата стрелба на Георги Колев не беше прецизна. Последва и статично положение за железничарите и пак нямаше кой да нанесе точен завършващ удар. Влезлият в игра Дилан Абе опита самостоятелен рейд. След като гостите сбъркаха при своя акция, но избърза с стрелбата и за Неделчев нямаше проблеми. В добавеното време беше и последното положение за домакините след корнер. Но и тук Ловчен ли удържаха нулевото равенство. След последният съдийски сигнал, една от най-емоционалните агитки в родния футбол, тази на Локомотив Горна Оряховица, обърна гръб на футболистите, които отидоха при тях за поздрав. Ми е изключително слаб мач за нас, пореден. За огромно съжаление, опитахме се да променим много играта си от последните мачове, но явно това са невъзможностите просто на този етап. Но много малко футбол. Имаше повече единоборства, като че ли се подведохте по емоциите на гостите на по-груба игра в началото. Оттам ли тръгна така неполучаването на игра? Еми не, ние знаехме техния стил, знаехме те как ще играят. На този етап с това, което разполагаме с тези футболисти, имаме доста контузени, но надявам се да се дигаме бързо и следващия матч да печелим точки. Самия матч протече по този начин. Много единоборство, много битка, много малко футболни достоинства, което за нас, смисъл като треньори, не е окей. Гледаме по друг начин да изграждаме и нашата атаки, да седим на терена, но днес момчетата, смисъл, отговориха на агресията на другия отбор и може би затова се подведаха по играта на другия отбор. Кое не ви хареса? Имахте моменти, в които имахте така удари към вратата в очертанията, повече дори от домакините. Спокойствието, когато играем с топка. Това не ми хареса, така че трябва да работим по този показател. Тази загуба не остана без резултат. Видяхте поведението от страна на феновете и в крайна сметка Локомотив Горна Оряховица остана без своя треньор. Лъчезар Русев реши да напусне отбора и повече няма да заема тази длъжност. Това се казва в официалното съобщение на Локомотив Горна Оряховица. Той пое железничарите в доста незавидна позиция и трудно състояние в трета лига, като успя да изведе тима до първата купа на аматьорската футболна лига в историята на клуба, както и промоция във втора лига без загубен двубой. Въпреки опитите на ръководството, треньора да преосмисли своето решение, то е финално и влиза в сила от днес.
отбора на този етап ще се води от досегашния му помощник Николай Панатов, който пък водеше ЦСКА 1948. Ето какво казва и на сбогуване. Лъчезар Русев: решението ми да напусна бях взел за себе си още преди няколко седмици и го правя за доброто на Локомотив. Тъй като вече не чувствам, че мога да бъда полезен, редно е да отстъпя в името на доброто на клуба, който обичам. Преживях страхотни мигове, за които съм благодарен от цялото си сърце. Пожелавам успех за напред на Локомотив. Към момента точно над зоната на изпадащите се намира Локомотив Горна Оряховица, така че от тук нататък работата на Николай Панайотов или пък който и да заеме тази длъжност, ще бъде да подобри класирането на Локомотив Горна Оряховица и, разбира се, да осигури оцеляването на отбора в професионалния футбол. Време за реклами в ефира на Диема Спорт, след което продължаваме с останалите двубои от 13-ти кръг на втора лига. Ето ни отново след рекламите в ефира на Диема Спорт. Обзора на 13-ти кръг в втора лига продължава. След като видяхме някои от отборите, които са от Югозапада, време да погледнем към пореден такъв. Беласица доказа, че на Цар Самуил трудно се гостува и с малки изключения там наистина комитите трудно биха дали точки. Изпита го Спартак Плевен, който си тръгна като победен от отбора на Даниел Моралес. Беласица изигра силен мач на своя стадион Цар Самуил и спечели с 2-0 срещу гостуващия Спартак Плевен. Домакините започнаха много мотивирано и още във втората минута стигнаха до попадение дело на деветката Ирфан Садик. Страничният съдия обаче вдигна флага за засада и летящият старт на комитите не се случи с мечтан резултат. И гостите имаха страхотната възможност да се възползват от това. Християн Петков обаче от прекрасна ситуация не усъумя да отбележи. В 28-та минута Лукас Грос изтеря опасно, Боян Дишков спаси, а Иво Върбанов му помогна и добавка не последва. Три минути по-късно Дишков реагира добре на силния удар на Андон Гущеров, а до края на повремето двата състава не се застрашиха и оставиха всичко за след почивката. Още в първите секунди на втората част домакините спечелиха дуспа. Появилият се в игра Аксел Таонса я заработи, след като реферът Любомир Вушовски прецени, че играта на Даниел Стоянов срещу Кот Дивуарския нападател е била непозволена. За топката от бялата точка застана Ирфан Садик и Бела поведе. Само две минути по-късно Садик имаше златна възможност да отвои, но отблизо съвсем сам стреля неточно. Таонса бързо обработи топката, но Дишков отрази в 54-та минута, а груба грешка на бранител в бяло даде страхотна възможност за Спартак, която обаче Петков изигра крайно неточно. В 59-та минута Върбанов с глава бе много близо до изравнителен гол, но от гол линията Атанас Карачоров изби, а последвалият удар на Васил Шопов беше разочароващ. Така дойде 62-та минута на мача. Таон с прекрасен удар препарира Дишков и феновете на Цар Самуил започнаха да броят трите точки за сигурни. Малко след гола Гроси опита да копира Таонса и отправи снаряд към целта, но Дишков този път бе на мястото си. В 84-та минута отново Таонса се измъкна отляво и подаде на Гроси, който обаче не контролира добре удара си. В последната минута диагонален удар на Преслав Антонов отиде в аут и крайният резултат вече беше ясен. Беласица, Спартак Плевен, 2-0. Ми получиха много здрав матч, хубав матч за нивото на втора лига. Имахме ситуация още в 5-6 минута, ако бяхме отбелязали гол, може да тръгне в друго русло матча. Допуснахме във второто полувреме елементарно, нали, да се стигне до дуспа на домакините, което да се отрежи. После си имахме две положения, които можеше да се стигне дори до изравняване. Но това е, когато не вкарваш, не се възползваш от положенията, които създаваш, несъмнено и губиш мача. Като цялото отбора си представя не на ниво, което трябва още, но си направи така нещата, дисциплинирани, за да може да се взема три точки. Разбира се, първо по време беше доста по-труден матч, а те са имали повече и по-чисти положения от нас, поне две. Но като цялото отбора си представи по-добре второ по време и като отбор и като единици. Това ми зарадват. Но труден матч е с един отбор, който представляват голямо уважение от всички нас. Нямал загуба вече, не знам, 7-8 кръг и беше труден. Но
когато побеждаваш такива отбор, ти може да насъждаваш на победа. Страхотна е футболната философия на Дани Моралес. Радващо е за всички в Петрич, че и футболистите разбират това и го показват на терена. Така че този отбор наистина с този треньор може да постигне доста и дори да бъде реален претендент, поне за местата, даващи право на бараж, но за това, разбира се, ще видим в течение на сезона. Една от изненадите, безспорно, бе във Велико Търново. Етър само преди няколко дни и преди прекъсването за националните отбори победи един от претендентите за влизане в елита Добруджа. Сега обаче във Велико Търново пристигна един от аутсайдерите, Спортис Воге, и в крайна сметка шоколадите не бяха победени. Ето какво се случи. Етър измъкна една точка от Спортис при това на свой терен. Срещата на стадиона Ивайло започна с ситуация пред гостите от Своге. Бранител не успя да изчисти топката и тя попадна на волето на Бабалиев и той стреля над напречната града. И тук дойде шок за болярите. В 15-та минута Спортис изработи тази акция по десния фланг на скорост. Георги Пашов центрира към Алпай Рамадан и той открие резултата с глава 0-1. Последва статично положение за Етър. Георги Александров намери топката с глава, но стреля не точно. И така до края на полувремето почти нищо интересно не се случи. 41-та минута се стигна до статично положение за Етър и тук нямаше кой да нанесе завършващ удар. Второто полувреме започна с домакинска преса. В 50-та минута Радослав Найденов напредна отдясно и опита нещо средно между удар и центриране. Дамянов обаче се намеси решително и изби. В 61-та минута домакините записаха пореден корнер за статистиката. Топката стигна до Коконов и той стреля над гредата. 5 минути след това положение Николай Янков пробва далечен удар от дясно, който също беше избит от вратаря. Последва и опит на Георги Иванов за далечна стрела. Топката обаче мина встрани от вратата на Спортист. Великотърновци определено се затрудняваха да материализират надмощието си. 3 минути преди края на мача те продължаваха да губят, въпреки двата удара от упор на Иван Коконов и Николай Янков. За пореден път спасение от вратаря на гостите. В добавеното време обаче вездесъщия Дамянов беше преодолян. При поредното разбъркване след поредният корнер за Етър Ибрахим Кейта се оказа най-съобразителен в малкото указателно поле и успя да измъкне точката. А при последвалата последна акция Николай Янков можеше да донесе и победата, но отблизо стрелян над вратата, пазена от Дамянов. Етър Спортист, 1-1. Мисля, че имахме достатъчно положение на брой, за да победим с разлика. За съжаление, с един удар в едно центриране от тази линията успяха да вкарат гол. Това им беше единствената ситуация пред нашата врата за цял матч. Ответно, ние имахме много ситуации, които бяха от чисти по-чисти. Просто топката ни пожела да влезе днеска и по краката, и вратаря, и го целихме, и го направихме национален герой. Имаше ли елемент на подценяване срещу това, че Своге е малко по-долу в класирането? Не вярвам да е имало елемент на подценяване. По-скоро бяхме малко по-припряни, защото след трети поредни победи искахме да запишем четвърта и това така не бяхме толкова спокойни. Точно пред гола и пред завършващия пас, защото и първото по време имахме много ситуации, които просто не можахме последния пас да дадем, за да може да отбележим. Малко смесени чувства, удовлетворен от мъжката игра на отбора. Така бяхме взели една стратегия, която отработвахме цяла седмица, да бъдем леко по-прибрани, да използваме повече ситуации на контратака. По този начин и поведохме. В резултата, наистина, мал шанс. Затова футбол е интересна игра. Случило се в последните минути. Гледаме напред. Още един път едно огромно благодаря за тези момчета вътре, тъй като днес бяхме с 14 човека състав. Имаме така доста липсващи. Виждам в някои, които се раздадоха до краен предел. Не можем да освежиме и така нататък. Продължаваме напред, гледаме следващия матч и работиме в нашата си стратегия.
много пропуски пред вратата на съперника и в крайна сметка дори Етър можеше да загуби от спортиста, но все пак серията, добрата серия на Живко Желев, начело на боларите продължава вече доста дълго време, така че това пък може да е оптимистичният поглед на нещата за боларите след този двобой. Струмска слава продължава с своите затруднения в не само домакинските, а и като цяло своите мачи от втора лига, а пък 8-ми пореден двобой за дублиращия състав на ЦСКА, който завърши без поражение за червените. Ето какво се случи в Радомир. В матч без много голови положения, вторият отбор на ЦСКА изтръгна победата в Радомир и остави домакините с празни ръце. Двубоят започна отлично за Струмска слава и първо чрез Евгений Илиев домакините изпълниха много опасен свободен удар, който Марин Орлинов смъка спаси, а в 12-та минута те вече водеха в резултата. Находчиво таранът Цветомир Вачев нахлув в наказателното поле и опита пас към свой съотборник. Топката обаче хвана в крачка Симеон Чатов и защитникът на армейците си отбеляза автогол за 1-0 за Струмска слава. В 16-та минута грешка в отбраната на червените даде шанс на Илиев, но той сякаш не бе добре ориентиран и не можа да засече балонното центриране. В 20-та минута за първи път играчите на Владо Манчев погледнаха към вратата на Драгомир Петков и бяха близо до изравняване, но Йоан Бурнусузов би не точно. В 33-та минута Иван Тасев индивидуално спечели терен и разви атаката на другия фланг, където Марк Емилио Папазов намери пространството и шутира, но покрай вратата. В 36-та минута Орлинов улови слаб удар към вратата си, а Георги Иванов от домакините предпочете да търси силата от прекрасна позиция и сгреши. В 43-та минута червените изравниха. Центриране от свободен удар отиде на главата на Никола Борисов и той ефектно прати топката в мрежата за 1-1. Веднага след гол армейците натиснаха и първо Иван Тасев стреля на метър от градата, а веднага след това Виктор Василев бе повален в наказателното поле и реферът Васимир Ел Хатип посочи бялата точка. Йоан Бурнусузов не сбърка и ЦСКА 2 поведе точно преди почивката. В 50-та минута фалцов удар на Радослав Живков не се получи до край, а в 55-та Борислав Николов не намери мрежата след отлично центриране отляво. Тасев би високо над градата, а от пряк свободен удар Стелян Георгиев би в ръцете на Орлинов. Марк Емилио Папазов направи непростим пропуск от няколко метра с неточен удар от въздуха, а в 88-та минута домакините поискаха дуспа за нарушение в наказателното поле, но Ел Хатип не видя такова. В крайна сметка Струмска слава ЦСКА 2 1-2. Ами нервен матч, като цяло не съм доволен от играта. Нашия отбор не влезахме добре. Говорихме цяла седмица за агресивната игра на Струмска слава и така да подходим, които имат към мачовете. Първото по време въобще нищо от това, което искахме да направим, не го направихме. Единствено това, че успяхме да обърнем резултата, говори за характер, но като цяло не беше най-добре ни матч. Ту имаме 10 дена пауза, няма да участваме в следващия кръг, така че чак в междинния кръг, който е след 10 дни, сега ще дадем почивка на момчета, тъй като се натрупаха доста мачове и те имат нужда от това. Добре тръгна матча за нас, поведохме в резултата. За 5 минути всичко се обърна надолу с главата. Две детински грешки, смея да кажа, обърнаха матча. След това, второ по време, имахме една ситуация на Борислав Николов, която ако беше отбелязал с глава, съм сигурен, че щяхме да се върнем пак на победния път, но мал шанс. Лошото е, че нямаме точки, губиме такива мачове вкъщи. Вече става притеснително и проблема е, че резервната скамейка ни е къса. Има върху какво още да работят в Струмска слава, за да се върнат на оптимистичния път. Ние обаче пък поглеждаме малко по-надолу от Радомир към Дупница. Там се случи нещо, което за последно в града бе ставало на 16 април 2022 година. Марек загуби шампионатен матч на стадион Бончук. Дупничани се изправиха срещу Добруджа, един от лидерите в първенството, особен претендент за промоция в елита и допуснаха поражение, след като няколко пъти през този сезон се измъкваха с изравнителни попадения в последните секунди на двобоя. Сега обаче нямаше какво да спре в
водения от Атанас Атанасов отбор. Червен картон за Илия Димитров в края на матча. Преди това Румен Руменов откри резултата от Дуспа, а Антон Иванов оформи крайното 2-0 за отбора от Добрич. Доста нервен матч, съпътстван с немалко сблъсъци по терена и червен картон за Илия Димитров за удар без топка. Сега нека да чуем какво каза Атанас Атанасов след много важната победа за неговия отбор и то на неблагоприятно място, какъвто е стадион Бунчука. Значи, моето мнение е, че първото по време ние не играхме добре. С много притеснение, с много скованост и мога да го разделя на две. Първото по време мисля, че беше за отбора на Марек на домакините и второто по време вече си бяхме, тотално доминирахме. Успяхме, нали, да си реализираме и нещата. Едни от нещата, защото имахме доста други положения. Но в крайна сметка стана нервен матч, мъжки матч, където даже малко страстите прескочиха границата на нормално. Но все пак мисля, че два добри отбора наистина се стана един много така мъжки мач. Дуспата ли беше така ключа към успеха за вашия тип? Ами, той имаше и други ситуации, където, нали, не ги отиграхме по правилния начин. И Тони Иванов, и Иво Михайлов имаха, Руменов имаше ситуации, където то така ли иначе, както вървеше второто полувреме, нали, доминирахме и всеки момент трябваше да отбележим. Но има и мачове, където на мен ми се е случило, играеш много добре и не мога да отбележиш. Или с една ситуация противника, както имаха и Марек ситуации. Сега първото по време аз не отричам, че имаха 2-3 така доста добри ситуации за гол. Но в крайна сметка радостното е, че ние след неуспеха с Етър Търново, нали, се завърнахме пак на победния път. Което тук победа срещу Марек е наистина ценна. Аз и на тях им казах, че това е един добър отбор, който тук се играе много трудно. И те все пак като мъже, поздравявам ги, изиграха си мача мъжки и се го спечелиха. Ще бъде интересно кой ще бъде следващия треньор на Марек. Още един негативен резултат за дупничани, а пък Иван Колев е много от спекулираните имена за наследник на Анатолий Нанков, така че и в Дупница предстоят да се случат доста важни за развитието на отбора неща. Последния матч от кръга, който се игра, бе в Пловдив. Там долиращият отбор на Ботев се изправи срещу Фратрия и за първи път от 10 двубоя насам не загуби. Ето как. При добри условия за игра, приятно слънчево време и видимо подобрен терен, на спортен комплекс Никола Щерев Старика в Коматево се срещнаха два от новаците в групата, дублиращият отбор на Ботев и Фратрия. През първата четвърт от двобоя съперниците не сътвориха нищо запомнещо се. В 24-та минута нидерландецът Джаспан Ван Хертъм, който в продължение на няколко месеца не попадаше в сметките на наставниците на Ботев, но днес стартира като титуляр. С диагонален пас изведе Константин Павлов на добра позиция за атака към вратата, но деветката на домакините силно си поведе топката и тя бе овладяна от стража на гостите Георги Китанов. В ответната атака Мартин Костадинов посрещна центрирането на Илиян Капитанов, но би над вратата. В 30-та минута Едгар Пилоян и Кристиан Каси на няколко пъти комбинираха помежду си. В заключителната фаза обаче подвиларецът не успя да нанесе удар, който да затрудни Китанов. Превъзходството на домакините бе материализирано в 36-та минута, когато Каси отне топката и подаде към оставения непокрит пред наказателното поле на гостите Пилоян, който в първия момент се засуети, но с прецизен шут реализира първия си гол с екипа на Ботев. 40-та минута отново Каси бе във фокуса на вниманието. Кот дивуарецът стреля между двама от отбранителите на Фратрия. Топката мина на сантиметри от десния стъмничен стълб. 30 секунди по-късно Константин Павлов стреля по диагонал. Китанов изби в корнер. При неговото изпълнение домакините разиграха комбинация като по учебник с участието на Борислав Маринов, Мартин Ситев и Едгар Пилоян. Техничен удар младежкият национал на Армения за втори път изправи публиката на крака. Това е последната ситуация през първото полувреме, преминало изцяло под диктовката на морите канарчета.
През втората част ролите се размениха, гостите бяха по-активни отбор и логично в 56-та минута те намалиха изоставането си. Селян Добрев с прецизно изведващо подаване остави Денислав Ангелов сам срещу вратаря на Ботев и седмицата на Фратрия хладнокръвно прати топката в мрежата. 60 секунди по-късно Ангелов можеше отново да реализира, но ударът му мина покрай вратата. В средата на второто полувреме Борислав Маринов влезе от фланга навътре и шутира. За негово съжаление топката излезе фаул. Секунди преди да бъде заменен, Кристиан Каси, вместо да комбинира с непокрития Пио Ян, реши да шутира, което очевидно бе грешното решение. 15 минути преди края на срещата, Селян Добрев можеше да ознаменува добрите си изяви в Коматево с гол, но класа показа и вратаря на Ботев Денис Русев, за когото това бе дебют в професионалния футбол. Все пак в 84-та минута Фратрия изравни. Влезният само 40 секунди по-рано на трена Андрий Лисък с първото си докосване на топката е пратил в мрежата за 2-2. В добавеното време на срещата гостите пропуснаха прекрасна възможност за пълен обрат, след като Селян Добрев изведе дривен так на голова позиция, но последния пропиля положението. Закономерно срещата завърши наравно, с което Фратрия продължи успешната си серия без поражение, а доминиращият отбор на Ботев прекъсна негативната си такава, но жълто-черните остават в зоната на изпадащите. Още един интересен матч видяхме. Ние обаче се насочваме към най-хубавото попадение от изминалите двубои, които видяхме за 13-я кръг на втора лига. Негов автор бе Аксел Таунса от отбора на Беласица, родения в Абиджан, Кот д'Ивоарец, бивш футболист на Сасандра. Редактора ни Никола Крънчев направи изключително подробно проучване на футболиста на Беласица. Вкара много хубаво попадение във вратата на Спартак Плевен. Ключов гол за развоя на матча. Нещо, което Туанса много обича в играта си. Тези удари от далечно разстояние. Трети гол и пет асистенции до този момент от началото на сезона. И със сигурност този футболист е започнал вече да привлича вниманието. Защо не на някой елитен отбор? Защото наистина показва доста добра игра с екипа на Беласица. И от тук нататък със сигурност ще следим неговата кариера много подробно. Време да си припомним резултатите от изминалия 13-ти кръг в втора лига. Доста интересни двубой видяхме с доста попадения. Двойно повече голове бяха отбелязани в сравнение с ЕФБ Лига. Между другото, Монтана Пирин 1-1, Миньор Несебър 0-0, Янтра Лудогорец 2-2-0. Същия резултат се получи и в Петрич между Беласица и Спартак Плевен без попадения в Горна Оряховица, Локомотив и Ловеч. Дунав победи като гост втори отбор на ЦСКА 1948. Равенство 1-1 между Етри и Спортист Фогия. Марек загуби от Добруджа с 0-2. 2-2 между Ботев Пловдив 2 и Фратрия. И победа за ЦСКА 2 срещу Струмска Слава. В класирането равенството остави Пирин на върха с 4 точки аванса пред Монтана. Беласица, Добруджа, Лудогорец 2 и Етър са останалите отбори, както и Янтра с 21 точки на дъното. Локомотив Горна Оряховица, Струмска Слава, Спорти Слогия, Ботев 2 и Несебър. Следващи кръг е изключително интересен. Отново телевизионен матч. Ще имате възможност да гледате в ефира на Диема Спорт. Монтана срещу Янтра е срещата. Лудогорец 2 срещу Миньор Перник. Несебър, Беласица, Спартак Плевен, Струмска Слава, Спорти Слогия, Марек, Ловеч срещу Дубала на ЦСКА 1948. Фратрия, Етър, Пирин, Дунав, Добруджа, Локомотив, Горна Оряховица и дерби между дублиращи отбори, в случая ЦСКА 2 срещу Ботев Пловдив 2. Много интересни срещи, а пък след седмица ще имаме възможност да обобщим всичко в обзора на 14-ти кръг от програмата на втора лига. Време да сложим край на обзора на 13-ти кръг. Останете обаче с програмата на Диема Спорт, защото следващи кръг в ФБет Лига чука на вратата и ще се запознаем с всички новини преди кръга. Затова не сменяйте канала от мен и от редактора Никола Крънчев. Приятна вечер!